продължаваме нашия разговор в студиото по актуалните политически теми, които събраха общественото внимание през последните няколко седмици. Говорихме до сега в студиото за обвиненията срещу един от знаковите бизнесмени на прехода, господин Васил Божков, с господин Йоан Николов, журналист от Капитал, и с Емилия Милчева, с която продължаваме сега нашия разговор в студиото. Госпожо Милчева, как приемате тезата, която се чува вече в последните няколко дни? Той, Гешев, сега започва да му дадем време да видим дали ще изпълни обещанията си, които даде в избирането му в началото, че няма да има недосегаеми, всички ще бъдат равни пред закона и така нататък. Това беше много амбициозна заявка. Няма по-голямо доказателство от това прокуратурата да събере годни за осъждане доказателства. Надявам се, че господин Гешев си дава сметка за своята заявка и за която, нали, беше подплатена с тези толкова големи и шумни акции срещу хора смятани за недосегаеми. Така че ако той, ако бъде позволена издънка дори по едно от тях, ще загуби това обществено доверие, което една голяма част от хората в момента му дават. От друга страна обаче и предишния негов предшественик, господин Цацаров, те действаха заедно, нали? И обвиненията към хората, които споменахме преди малко в студиото, знакови бизнесмени като Арабаджиеви, като Баневи, като Миньо Стайков, и до ден днешен са по решение на съда в ареста. Тоест има някакви основания, събрани от прокуратурата за тяхното задържане. Нека да видим дали ще се стигне до осъдителни и то до какви присъди. Освен това, трябва да признаем и да припомним мненията на много авторитетни юристи, които по отношение на случая с президента господин Радев казаха, че това, което е направено с изваждането на тези записи, е абсолютно незаконно и недопустимо. Вероятно за това по-късно прокуратурата каза, че това, което, нали, е пуснато, не са СРС-та, а всъщност са СРС-та. Така или иначе, слабостта на институционалния капацитет в България, не само на прокуратурата, но и на останалите институции, така е видимо много слаб. И ако трябва да се вършат подобни акции, трябва доста да ни убеждават, тъй като ние сме големи песимисти и скептици предвид случващото се и случилото се в последните години изобщо във времето на прехода, че може наистина да се стигне до справедливост, и то такава, която да не е справедливост на база пристрастен плурализъм, а да бъде наистина неизбирателно към всички. Как приемате вие тази, някой квалифицират атака, други като действия на прокуратурата на базата на това, че са събрали някакви доказателства, почнало едно досъдебно производство, което се оказва, че не е срещу президента явно, а срещу шефа на военновъздушните сили. Но в крайна сметка се стигна до питане на Конституционния съд във връзка с имунитета на държавния глава, и там беше изредено държавна измена и неспазване с Конституцията. А това, което излезе в медиите, всъщност няма нищо общо с едно от двете. Моето лично мнение е, че това беше предупреждение към господин Радев. Тоест, пускането на записи, които го уличиха, така или иначе, в нещо, което 2016 година още беше известно, а по-късно антикорупционната комисия обяви, че няма конфликт на интереси, че се действал за назначаването на настоящата си съпруга, тогава, не знам как да го нарека, жената на сърцето му, на втора длъжност. За мен това, което направи прокуратурата, беше предупреждение, че и такива от разговорите си с различни хора стигам до това заключение, че вероятно има нещо по-сериозно, за което прокуратурата мълчи и не казва. Появиха си някакви догадки, че това би могло да е във връзка с така съвсем публично заявеното и открито лобиране в полза на производителите на бойните самолети Грипен, които загубиха в така състезанието България какви изтребители ще избере. Но това ще го видим по-късно. Може би трябва да изчакаме решението на Конституционния съд по това питане, какво ще се произнесе той, защото когато четем Конституцията, там е много ясно
дали може да се разследва кога и дали може да се разследва държавния глава, пише само за държавна измяна и за нарушаване на конституцията. Пък назначаването на било и то жената, която, както казвате вие, е на сърцето му на втори пост, не виждам да е нещо свързано с двете. Аз не съм юрист, но от всички мнения, които изчетох, една част от юристите смятат, че няма нужда от подробно тълкование какво е държавна измяна. Тоест, питането на господин Геша, който иска да разбере дали това, което е записано в Конституцията, съответства на записаното в Наказателния кодекс, е безсмислено. Други обаче смятат, че не е така и че има нужда от по-изчерпателно тълкуване. Да изчакаме и да видим какво ще бъде решението на Конституционния съд в тази посока, тъй като това ще е важно и за по-нататъчното развитие. Лично аз смятам, че в политически план господин Радев приключи. Тоест, въпреки всички чета тези дни, че може би той отново, нали, се изважда тази идея, че той ще прави партия, някаква политическа сила или нещо такова. Искам само да припомня в тази връзка неуспешния опит на предишния президент господин Георги Първанов и неговата партия АБВ, която просто заглъхна. Е, да, но влезе, излизайки от президентство, той е сформира и те спечелиха, т.е. не спечелиха, спечелиха промоция, ако може да го наречем, преминаха бариерата от 4% и станаха членове. Но никъде не забравяме, че господин Първанов е професионален политик, за разлика от господин Радев. И като цяло, така на господин Радев трудно му се отдава политическия терен. Виждам, че като политик му е трудно. Това, което прозвуча като всичко остава на масата, всички карти са отворени от шефа на неговия кабинет, мисля, че беше в едно от предаванията на Националната телевизия в Панорама, мисля, че беше. Това беше като една заявка, вижте какво може да се случи в следващите две години. Може да поиска втори мандат, може пък да поиска да създаде и нова политическа сила, с оглед на това, че той има един от най-високите рейтинги в страната. Две години са много време. Наистина много дълго време. Все още не се знае какво би се случило, дали тази година ще има предсрочни избори, дали кабинета ще изкара пълния си мандат. Това е обвързано и с това. Заявката на господин Методиев, който е шеф на неговия кабинет, би могла да се приеме включително и като блъв. В смисъл такъв, че това е съвсем нормално, нали, да блъфира, за да покаже така мускули и каква действително сила е президента. Той безспорно има най-високия рейтинг. Но и госпожа Мая Манолова имаше висок рейтинг. Вижте сега, просто със сигурност, ако в момента бъде измерен, той ще е спихнат. Мина през един много тежък изборен двубой, който тя загуби, така или иначе. Безспорно, хората изискват, за да бъде висок рейтинга, хората изискват да виждат своите лидери, да виждат те какво правят, как се занимават и така нататък. Аз действително не смятам, че изваждането на тази история с назначението на госпожа Генчева, настояща Радева, ще има някакво, кой знае какво значение в държава, за която контакта винаги е бил по-важен от контракта. Тоест, всеки или поне 90% от хората са ползвали нечия услуга за назначение, бе роди и сега това, така и така нататък. Не толкова се тръгне така в местните управи, ако тръгне да разследваме, наистина ще има доста виняни. Ние сме просто такава държава. На Балканите това се смята за нещо, което не е укоримо публично, докато в една Германия, в една друга държава, това би предизвикало много сериозно недоволство и критики. Как да си обясним обаче закъснялата и може би вялата реакция? Вече преминаваме на политическия терен, не толкова с внимание към действията на прокуратурата. Как да си обясним тази закъсняла и може би вяла реакция на основната политическа опозиция и на извънпарламентарната опозиция за всичко, което казахме до тук? Пазят ли се? Изчакваха ли? Страх ли ги е? БСП, наистина, аз очаквах една много по-сериозна защита на господин Радев, който беше кандидат на който се яви на президентските избори с подкрепата на БСП, и очаквах една по-сериозна защита на акциите, на засегнатите от акциите на прокуратурата. Тъй като ако господин Бошков е свързан с някоя политическа сила, то е по-скоро с НДСВ, ДПС и БСП, разбира се. Но имаше едно като притихване, като така
може би имаше някакъв момент на вцепенение, защото според мен никой не е очаквал, че човек като господин Божков ще бъде засегнат и ще стане мишена, ще стане преследван. Това не е случая с Цветан Василев. Това е, макар че виждам, че се правят опити да се сравнят тези случаи. Е, там се разтърси обаче банковата и финансовата система. Така е, и платихме страшно много пари. Да. А тук очевидно, нали, става въпрос за някакви пропуснати ползи, които държавата удобно е пропуснала да си потърси. Но господин Василев беше публична личност, той беше известен, той беше мистър икономика. За господин Божков може да се каже, той беше мистър икономика в сянка. Никой не говореше, но всички знаеха, че това е, ако не най-богатия, един от първите три най-богати българи. И изведнъж този човек не просто е беглец, той е арестуван в... Според мен има момент на вцепенение и на липса на адекватна реакция. Те просто не знаят как да реагират. От друга страна пък се намеси името на футболния клуб Левски. В един момент се заговори, че футболните фенове, които искат да подкрепят отбора, могат да бъдат използвани. Мислите ли, че има възможност за такъв сценарий, който да кажем да се от една или от друга страна да бъдат използвани тези млади момчета, да защитят футболния си клуб, а обаче от друга страна да се намесят в политическия процес? Опасявам се, че не съм... Нямам достатъчно експертиза в тази посока, тъй като не гледам футбол и не съм футболен фен. Аз не ви питам за резултатите на Левски. Как могат да бъдат използвани тези хора, млади момчета, които обичат футболния си клуб? Знам, че още когато тръгна самото развитие на сценария покрай господин Божков и още нямаше вадене на обвинения, напускане на страната, от ръководителите на Левски Запад са били привикани в едно полицейско управление и са им били връчени предупредителни протоколи. Тоест, както се казва на полицейски език, е имало профилактична беседа. Така че, вероятно, държавата се оказва доста подготвена за тази акция, която тя е внезапна, но в никакъв случай не е мислена в последните няколко дни. Другото, което се питат много хора, е какви ще са политическите последици от случилото се през този първи месец на 2020 година, за които тези събития, аз казвам, че за други държави могат да стигнат за цяла година, ако не и за две даже, пък при нас не се случват през час, през два едва ли не. Аз мисля, че има вцепенение в не само в БСП, има вцепенение в останалите политически сили. Господин Борисов, който имаше едни моменти, в които говореше за олигарси, олигарси с медии, олигарси, които, когато бяха акциите срещу семейство Баневи, Арабаджиеви и така нататък, Стайкови, той казваше, ето, виждате ли, ние вкарваме хора, затова опозицията ни критикува, пресичаме контрабанда и така нататък. Този път от към ГЕРБ също има едно много така мълчание, което се чува много ясно. Аз мисля, че всички са така притихнали. За първи път се случва в всичките тези първи седмици на януари един главен прокурор да се явява в новините по-често от премиера. Това е доста знаково, но като скептик и като човек, който достатъчно дълго е в професията, така не гледам много оптимистично и предлагам да изчакаме развоя на събитията, за да видим как ще се случат. За политическите сили, те не биха се, няма как да се възползват от тези акции. Единствено, ако някой може да си припише някакви ползи, това биха били управляващите, макар че техните действия също са укорими. Защо след като от 2014 година в момента обвинението към господин Божков, че е организирал и е лидер на организирана престъпна група, защо чак сега Йово Николов зададе се сам основателно въпрос? Защо чак сега? Така, има въпроси, на които професионално трябва да погледнем, да не се хвърляме емоционално, да изчакаме повече детайли, повече подробности. Предполагам, че ако бъде екстрадиран на господин Божков обратно в страната, тогава ще получим и повече отговори на тези въпроси. Мен ще ми е любопитно да видим той какво ще говори, когато бъде изправен пред съда, поне когато му се гледа мярката за неотклонение. Нали така? Да изчакаме да видим дали ще се случи този момент. Добре, благодаря за този разговор на Емилия Милчева, за тези изказани тези и коментари по актуалните събития от последните няколко седмици. Така завършва днешното издание на темите. Очаквайте ни утре.